43 лева за химикалка, бе, бате! Геди, в момента имам най-динамичната странна сутрин на света, защото се събудих преди по-малко от 15 минути. Днес имам час за татуиране на целия гръб и чак сега се реших, че татуистката ми вече не татуира в София, а татуира в Пловдив, а часът ми е след 3 часа и единственото нещо, което мога да направя, да се намеря споделено пътуване или автобус и го направих. Някаква жена беше пътувала към за 10:30, в момента е 10:13 и пише: "Здравейте, имате ли свободно място?" Тя жената вика: "Да, имам свободно място." "Къде сте?" И аз казвам: "В центъра съм." "Защо съм в центъра?" "Защо трябва да взема нещо от центъра?" В момента чакам Максима за центъра и 100% ще се забавя, но ако успея да стигна в 1:30 в Пловдив за часа ми, ще съм толкова чуден. Съм мега чуден, но пак ще докажа, че невъзможно не означава непостижимо, малко остана. Винаги има начин, ако си се концентрираш, канализираш енергията. Влядам в 3 групи за поделено пътуване, преразгледа ги всички и бум, една жена пътува 10:30, защото няма как някой да не пътува някъде. Винаги има шанс, винаги има малък шанс. Това е Деянката и неговия късмет. Отидох до място, където трябваше да се срещаме с жената и тя ми казва: "Ми аз не ви намирам язик, ми аз съм там от пътя." Каза: "Аз съм от пътя." Тя ми прати мапс и тя се оказва, че е в Пловдив, на улица, която има идентично име. Тя пътува от Пловдив до София, а не от София до Пловдив. А аз имам 2 часа и половина до моят час в Пловдив за татуировка на гърба. Татуировка, която е толкова яка, леле, подобрена дизайна и ще бъде при моят татуистки и нямам търпение да ви го покажа целия. Леле. Нямам търпение, брат. Знаете ли какво също нямам търпение? Да ви кажа да се абонирате канала, защото имаме 30 000 последователи. Най-динамичното лято започва януари месец. Ей, сега заминаваме с една седмица в Тайланд. Искам да ви кажа, като отида в Тайланд, ще изподеля целият план за Тайланд, защото аз няма да съм сам. Ще отида сам. Но знаете ли колко хора ще ми дойдат на гости? Говориме 7 или 8 човека, диапазон от януари до юни. Нямам търпение да ви споделя имената, които ще дойдат с мен. Затова абонирайте се за канала, харесайте клипа продължително и коментирайте според вас кой ще дойде в Тайланд. Това си място, къде да седна, трябва да поработя на лаптопа и съм си го взел и вижте какво яко кафенце ми направиха в Коста. Actually, мега готини жени. Работа тук и беше много комунистично, защото питах какво кафе може да ми продължа, как ви казах 3 къси. Ей, към аз, искам да готвам да ходиш ми да спи как тази поп. 3 къси удрят, тъй за 2 часа имаш енергия, после да спиваш и към точно тая мужа, на здраве, Евгений, първо кафе за ня. Това е много лудо, защото някак си винаги намираме начин, независимо когато животът е срещу нас. Не си намери транспорт, позвъннах на моят монтажист Янис. Викам: "Брате, имаш ли планове за деня?" И той: "Освен да ти обработвам влога на твоя подкаста, не." Това ми ще ходиш до Пловдив. Се смее и той: "Ей, бате, да." В момента отивам към място, където се забавя с име Сяни. Отиваме до Пловдив, се татуирам гърба, той да снима, направим бахти якия влог и да се върнем преди да стане 7-8. И имаме бахти лудия ден. Обожавам живота, фалом. Живота ми е муви си. Намерихме с Янис, заедно ще ходим, това е моят мотрис, който вече го виждали няколко пъти. Така, искам да ви кажа, Легени, искам, значи той се отзова на секундата, веднага се отзова. Така, той има 1000 и колко бъде, 1400. Да. Айде до края на клипа на 2000, смисъл, че, значи, yeah, let's go. Значи, виждате му тук канала, ще го има в описанието, но неговият YouTube канал е Янис Дизик. Абонирайте се за Янис, него го направим на 2000 абоната, да му покажем Легените колко сме силни, защото заради него, ако той не... Ако не беше той, нямам идея как ще аз стигна в Пловдив на време и вероятно ще аз закъснея за часа ми и нямаше мога да ситуирам целия гръб. Да видите колко як татус ще си направя. Моля ви, Легенди, нека заедно просто помоля на Янис да стигне 2000 абоната. Пича качва почти всеки ден в YouTube и е мега консистентен от вече над година. 10/10 контент. Давайте. Много яко, брат. Много яко, просто е така. Много яко, аз много се радвам. Имаме час и 37 минути до Пловдив, момент кога дава Google Maps, а моят час е след 1 час и 15 минути. А, аз съм 15 минути напред. Защо? Защото закъснявам. Това е смарт. Найс. Не знам колко е смарт, брат. Еми, даре, ама не, имам преди, че Том знаеш, че закъснявам. Ама то това е, че като знаеш, че с 15 минути напред не седи... Не, да, има го обаче първите 5 дни, брат. И след това събраш, че часовниките напред. Окей, okay, yeah, make sense. Ето виждате, той работи по проблемите, защото знаеш, че закъснява, трябва да ги решава, бум, намерил си начин. Бах ти якото. Най-ми е любим, когато Тир се опитва да изпревари Тир и друг по-малък камион се опитва да изпревари същия Тир, и стане егати тапата, но нищо. Няма никакви проблеми, всичко е точно. Sparkling water, real shit. Заплови, само все пак искам да погледна какво се случва с акциите ми, които съм инвестирал в Admirals преди 2 седмици, когато преди 1 седмица и половина, когато си купих PlayStation-ът, инвестирах 1000 лева в
Sony Corporation, защото, както знаете, не съм професионален инвеститор, но се уча. И заедно започваме това инвестиционно приключение и реално инвестирам ми в Sony, защото аз консумирам, нали, продукти на Sony. Аз инвестирам винаги в неща, които консумирам и знам, че няма да спъл да консумирам. И, нали, това не е най-правилната стратегия, но е много по-добра, отколкото просто да инвестираш в рандом неща. В Facebook имам 0,9 акции, тъй като не използвам много Facebook, но цялата ми работа е в Instagram и Facebook. И мисля следващата ми инвестиция да бъде в Facebook, независимо, че Facebook в момента е много надолу. Аз имам 0,9 акции. В Facebook съм назад с $9, в Take-Two Entertainment, което е Rockstar, съм назад с €30. Така да, $9, реално евро. Activision Blizzard съм напред, в Airbnb най-голямата ми инвестиция съм назад с €350. Но мен това не ме притеснява, защото знам, че Airbnb ще бъде още по-добре в бъдещето, защото всеки човек иска да живее възможно най-много, без да се обвързва. В смисъл, че живееме във време, в което дигиталната работа става все по-голяма и все повече компании започват да работят в home office, които не са обвързани с държава, и хората искат да живеят наляво надясно, без да се обвързват с договор. Защото разликата на Airbnb е, че си наймаш квартира, без да правиш обвързваш договор за 6 или 12 месеца, което е вау. И дори в момента да съм малко назад, аз съм убеден, че в близкото бъдеще, което е 5 до 10 години, не е много близко бъдеще, ама в инвестиционните, нали, планове не е много далеч, ще е окей. Да, в Apple имам 5,5 чера, но в Nike съм с €400 нагоре. Това ми е най-успешната позиция в момента. Инвестирал съм, когато е било $80, в момента Nike е $120 и съм нагоре с €400. И честно казано, тази позиция е уникална. 40% сме нагоре от Nike. Та, както знаете, аз инвестирам през Admirals. Admirals е водеща компания за инвестиции в акции и я има в над 127 държави. Отделно има в България клон, който ви дава възможност 24/7 да общувате с Admirals на български и всеки акаунт има до 100 000 евро пълна защита. Та, в Admirals също имате и възможност да използвате демо сметка, която ви дава възможност да инвестирате и да се учите без да използвате реални пари. И тази демо сметка е напълно с реални цифри в реално време, както истинския пазар, само че, нали, не са статистически пари. Това ви дава възможност вие хем да трейдвате, ако имате такова желание, или да инвестирате, за да видите вашата стратегия дали работи. Аз не съм трейдър, аз съм инвеститор, защото мен ме е страх да трейдвам, тъй като преди съм го правил и съм прекалено хазартен, лично се опитвам прекалено много да си върна, как се казва, някакви загуби, и това не е за мен. Но ако вие имате, нали, тази дисциплина, която аз нямам, вие може да бъдете много по-успешни от мен в трейдването. Може да се регистрирате в Admirals от линка долу в описанието. Не получавате нищо като се регистрирате, защото е регламентирано и не е легално просто да получите пари от въздуха, както се казва, но това, което получавате, е сигурност и възможност да инвестирате в една от най-добрите платформи в България и в Европа. И дори се носи извън Европа, защото и в Тайланд има Admirals, и в Тайланд има клон на Admirals. И сега, като се върнем в Тайланд, вероятно ще го посетим, защото сме си организирали среща с хора от там. Бъдещето е изключително интересно и готино. Възползвайте се преди да бъде късно, защото много хора ще кажат, то е късно вече да инвестираш в акции. Никога не е късно, защото пазарът никога няма да спре да прогресира. Независимо, че в момента сме в началото на рецесия и в bear market, в момента дори е перфектно време, в което вие да инвестирате, за да хванете живота за топките буквално, вместо той да ви хване вас за топките, трябва вие да контролирате него, а не той вас малко. Използвайте линк в описанието, инвестирайте за вашето собствено бъдеще, вместо в алкохол петък вечер. Едно пиене на месеца го спестите 200 лева, както се казва, плюс-минус, нали, балони, алкохол, таксита, черпене на жени и да ви отрязват. По-добре да спестите един петък, да инвестирате всеки месец по един петък, вие сте много по-щастливи. Така както Admirals е добре, надали което също е много добре, луканко и пръчици, брат. Вземи. Залил съм ги така, че си взимат лесно. Да. О-хо, просто до сега, братле, до сега на здраве, брат. Те много добро са да се разделени. Ги правят така, че да не се разделят, но аз някакво взимам с ногти, брате. Взел съм си хенд санитайзър, за да го направя преди това, но ги разделям така, че може да се взимат като чипс. Е много удобно така. Луканковите пръчки са топ. Ние имаме 50 минути до Пловдив, а часът ми е след 15 и вече предупреди, че закъснеме, но всичко, че си е заслужавало. Просто нямам търпение. Просто така, ви напомня, все още не сте да се абонирате за канала, защото горе ме 30 000 последователи до края на годината и си спознайте към банката, защото ще имам между 7 и 9 гости от януари до юни в Тайланд, ще бъде мега диво. А след това най-вероятно ще ходим в Барселона, една много яка компания. Много стрес, не можах да го снимам на време, ама имаше графит на тирата отзад, който пише много стрес. Вау. Тук ще имахме малко премежа, защото не сме сигурни къде точно е моята татуистка, защото явно не е в Пловдив, а е в
село Горна Махала, което е до Пловдив, тя живее в къща и явно си е направила студиото в къща. Но всичко е точно! Всичко е точно, отиваме на правилното място, ние просто бяхме пресели, защото пропознахме Пловдив по мапс и викам, нещо не е добре. Та, работа на лаптопа, пътуване, хубаво време, Янис Брато. Как може да не съм щастлив? Живота ми е уникален, обичам живота, обичайте го вие. Значи това е най-важното нещо. Трябва да сме отворени към шибания живот, да може той да бъде отворен към нас. Знаете ли какво трябва да правите? Да се абонирате за канала на Янис, защото гориме 2000 абоната на неговия канал. Let's go! Let's go! От 30 минути сме в една права линия, ходиме към това село. Искам ви кажа, че този път е по-хубав от магистралата. Няма нито една дупка, няма нищо. Просто в права линия караме с 90-100 брато. И няма нищо, нито една дупка, нито едно дупване или подлотина, нищо, брат. Прав, хубав, нов път. Ние реално почти сме стигнали на 2 минути, обаче този път продължава много напред. Това е много странно. Тук сме Горна Махала, най-добрата туписка в България. I shit you not. Спирам се при нея от 10 години. Колкото и странно звучи това, 10 години почти, брат. След 5 месеца ставам на 26 и ще стана 10 години от как се татуирам при Зори, която ми е правила 95% от татуировките. Де факто всичките хубави татуировки си ми от нея. Но тази татуировка не е правена от те и пак е много добра. Виждате си, имам много различни добри татуистки, просто това е любимата ми татуистка. Зорница Black Instagram, ще видите някъде тук Instagram-а. Да, и стигнахме в студиото на Зори. Чайте ми покажа. Това е много яка коливка студио. Това е Зори, както сте виждали последните 10 години при мен. 10, не, 8. Окей, нека сме реалисти. 8 някъде. Това е най-сладкото студио на света. Много яко се го направила, човек. Супер готино е. Здравейте, YouTube. Днес ще правим гърба. Избрах легенди, искам да видите дизайна, който Зори направи и подобри. И изглежда просто уникално и нямам търпение. Ле-ле-ле-ле-ле. Това ще е толкова яко. Това ще е уникално. Та, какво викаш? Значи... Да, този вариант с това ти хареса. Да. Аз като ти го бях пратила, тези изглеждаха най-вероятно малко прозрачни. Аз ги направих... Така ми харесват повече, защото имам повече детайли реално. Да, виждат се повече, защото на мен за шаблона ми трябват. Обаче пък ако искаш да са по-изчезващи към края, може само крайните да бъдат направени от пунктир от точки. Mm-hmm. Така ме кефи, ако трябва да бъда честен. На линия. Да, мен така ме кефи. Щото можеше, другия вариант беше, тези са малко по-тъмни в оригинал, тук само за шаблона така съм ги направил. Малко по-тъмни, като сянка след от тези ключенца тук. Тези тук можеше да са контур по-дебел, те някои са си по-плътни и дебели. Някои ще има по-плътни, но реално така много ме кефи. Да, а може тогава тези просто а много това, тъмки. А това тук ще го, ще го направиш по-тъмно, защото много е старо, ти ще направиш да я махне. Да, значи чули се какво да го направи, реших направо е така да го потъмним леко. Да. Тази сянка тук ще е доста черничко, за да го скрим и някакси малко да изчезва към края. Добре. Може да направим някакви те, как си я направила, така да излезе следно нарочно е така. Кое? Еми, сянката и тук да, може да... Тази сянка ще е горе-долу тъмна като тези. Сега тук може би ще е малко по-тъмна, но да се доближава да кореспондира с тях тук. Да, много яко. Това ще стане много яко. Ми той е на Давинчи, обаче му направих малко по-надолу ръцете, защото да не се разпере да. На това място много може да се изкривяват. Сега пак ще видим, това място не е много подходящо за човешка фигура. Толкова на ниско. Аз ще го направим подходящо. Ще видим как ще седи, като сложим шаблон. Да. Иначе тук този елемент пробвах с него да завърша. Сега ти ще кажа, защото... Този елемент много повече ме кефи. Понеже видях, че преди това имаше идеята с лунаста, да. Фаза на луната. Не, така ме кефи повече. Много добре си го направила. Сега nice. Само трябва да намерим, тук да го сложих отделно тези неща, защото малко са размити това оригиналното. Само да ми кажеш, не е допламен това какво е. Формулата. Би трябвало да е допамин. Допамин ли? Защото като напиша допамин излиза без HN. Легенди, ако вие желаете да имате толкова качествени татуировки, много яки, Зори е вашия човек. Пътувате до Пловдив, малко извън Пловдив, имате най-професионалното отношение. Значи, искам ви кажа, че тази жена просто ми направила всичките татуировки, които са уникални, особено тези, които гледат това вече. Помниш ли, Зори, като ми направи ето тази татуировка и те беше много страх да не се размие. Значи, са минали 3-4 години от нея и не е мръднала. И не е мръднала. И реално нито една от татуировките, които си правила, почти не е мръднала. Особено тези тук с луната се е запазила много добре. Аз видях, бил съм на 17, като си я направила. Сега съм на 25. 8 години са минали от тази татуировка. И тази с котката. Още учих, май живява в Англия тогава и се върнах за малко. Mm-hmm. Не съм мръднали, човек. Е, за какво ставам? Аз ви казвам, Зори е човек.
Ето така изглежда шаблонът. Това трябва да е правилното посока, но така се слага, за да може, нали, да се залепи и после да е правилното място реално на гърба ми. Това е не е пълния шаблон, защото нямаше достатъчно място на хартията. После трябва да долепим, но изглежда много яко. Току-що си изтеглих късметче от Назори купата с късметчета и вижте какво яко нещо ми се падна. Само светлината може да прогони тъмнина. Това е истина. Това е самата истина. В момента слагаме шаблона. Може да се обърна да видя. Ами то няма как да го виждаш, да ти кажа, няма да го виждаш така. Знаеш какво има как да го видя? А то няма как да го видиш, ще си го сложи. Не. Еми толкова няма някаква възможност заради старите лоши татуировки. За тази, която ми е най-средата. Нещо средно, да леко по-вляво, да, леко... не баш центрирано спрямо то... горната. Да. И то после може, нали, ще добавим някакви неща на фрихенд, може така да го запълним, че да не се, да не си личи толкова. Да, ще видим сега как ще стане. Ще имаш косъмчета тук, аз сега ги видях. О, не. Има ли го в първия път? Сега. Това ми изглежда много яко. Знаеш ли какво се получи сега? Мръдна го... Не, много надолу. Кое е много надолу? Еми, нали трябваше кръкчета да са по-кривилни вижте. Малко по-нагоре, а. То не е малко, а бая по-нагоре трябваше. Да. Ами мога 1 см някъде тъпък, защото тук я отпусни. Имах преди, че това е центрирано, изглежда това ти свършва по-нагоре, отколкото това. Защото тук гледах да ползвам центъра, т.е. Абе, не, точно това точно нещо. Изобщо не е толкова много. Просто може би това правилно. Тук е 1 см, тук е малко повече. Ами как това място там да го запълним стена, за да изглежда се едно прекалено. Кое е място? Еми между нулите и единиците и това, защото много харесвам как е центрирано, обаче. Ако ти сложа още нули единици тук примерно. Да ги тях да го приближим. Добре, окей. Okay. Защото знаеш какъв е проблема? Че в момента е точно центриран той тук, да, където ти да е дълнатото. Тоест аз не мога да го мръдна наляво или надясно, защото по принцип това му е центъра. Добре. И това тук се получава повече празно пространство, отколкото тук. И добре, ще което означава, че те са просто малко по-нататък. Добре, ще да, точно. Може да добавим. Добре. Ама, нали, сега ще... Много е як, Зори! Ей, колко яко изгледа. Ще ти го виждаш така, да, аз го виждам от тук много яко. Я, мини малко напред да се отпуснеш. Да пуснеш ръцета, гледаш напред, да видим дали всичко е наред по позицията. Ами да, мисля, че така е добре, защото просто центъра му, където са краката, са си където ти е вдлъбнато от гръбнака. Сега наистина тук се получава обаче някакво леко разминаване. Ми ти ще го доправиш. Чакай да видим обаче ли с учените им дали са добре така. Някак си се получава леко разкривяване. Знаеш ли какво ще направим? Вместо да слагаме нули единици, просто ще хванем ето този елемент и ще го дигнем малко нагоре. Защото ми се струва, че в момента, въпреки че това е центрирано и т.е. успоредно, височината на кръговете не е най-съща някак си. Не знам защо. По-рано ги бях мерила хем, ама защо така се излезе? Чото може би гърба ми не е прак. Мисля, че то не е това. Аз ще пусни гледа напред. Ами да, идва някак си надолу. Значи ще изтрия само това и ще това е нормално, малко, защото все пак, нали, мускулатурата не винаги е еднаква. Легенди, нямам търпение да почнем да купираме. По-плътни линии отвътре, да. По-наслоено и някак си към краищата вече стават по-тънки, по-фини, по-изчезват. Точно така. Това ще бъде много як татус. Нямам търпение. Значи ще лягам да татуираме. Чакай малко, сега ще чакаме малко да изсъхне, защото е много важно този салон изобщо да не се изтрат по време на работа, понеже и е много голям. Така че едно 5 минутки за нацидарите. Окей. Ще изчакам, да. Аз ще отмени да пуша. Да. Аз това го отбелязвам за YouTube, че хората са... Значи Деяне, ти пуши. Не, не пуша. Иначе, Легенди, това е невиждано и нечувано. 6 януари, 15 градуса навън. Аз съм гол навънка на 6 януари. И не умирам от това. Това не е нормално. Тук е много топло. Така ли? По-топло от София, няма да вау. Но все пак, много е топло. Легенди, сяраме на горещият стол или по-скоро на горещото легло и започваме татуса. Янис го няма да ме снима, тъй като си има и той работа, така че ще видя какво мога да хвана през самия процес, но фото такова. Направихме една почивка, татуирахме час и половина горе-долу. Не ли горе-долу, някакъв е толкова? Час и 30 минутки. Час и 18 минутки. Час и 18 минутки активно на машината, изглежда така, наполовина е готово. Нали, шаблона, не детайли и толкова. И нямам търпение, сега сядаме за още една сесийка. Нямам търпение да ви е после.
Легенди, току-що приключихме с първата сесия. Искам да видите колко яко изглежда. Имам много за довършване, но под много им преди тук има нещо да сложим. Ето тук и ето тук отгоре. Но цяло това изглежда толкова яко, че не е истина. Това е уникално. Много яко. 3 часа? Толкова. 3 часа. Много як сесия. Значи, както гледам зори, май след като се върна от Тайланд, ще го довършваме. Ами то ще трябва да се довършва. Да, задължително. Ще бъде много яко легендия. Ти ви сега видяхте малко по-близо, но цяло изглежда уникално, но това ми е любимият тази смисъл. Всеки един тази, като си го правим, е много така любим и всеки един е все по-добър от миналия. Направо, не ми се мисли на 35 как си издържам, но нямам търпение, защото сигурно ще бъде много яко. Anyway, чакам Янис да ме вземе, да ядем нещо и да бяваме към София. Аз днес съм ял един протеинов бар и луканкови пръчици. Това е, това е. Тада, на Зори, инстаграма го виждате тук и може да намерите долу описанието, ако желаете да се стифират, тя е до Пловдив. Някъде, как се казваше? Село Горна Махала. Село Горна Махала. Преди беше в София, но се премеш тук и си е това е студиото. Много яка колипка. Тук там е някои детайлчета да се наложи да пипнем някъде. Добре. Този ще трябва да го добавим отделно. Да. Този ще го направя на ново, обаче някоя част от него ще я направя на ръка. Нова снимка. Не, на ръка ще направя, за да мога да удебеля тези, okay. Да добавя някакви спрямо тях как идва. Ето реално може по-още снимките, които сега направих, за да ти е реално истинско. Да, да, да. Да. Най-накрая Янис дойде, вземе, тръгнахме, имаме час 35 минути до София. Аз бързам, защото имах среща по работа, обаче тя се отмени поради една друга причина. Малко ми е тъпо, защото си бях настроил работно, legit, обаче случва се whatever. Но това ми дава възможността да направим друго нещо, брат. Дава ни възможността да хапнем някакво пътя, бро, моля това да фак. Де си пътя? Концентрирани съм в пътя. Да, да хапнем някъде по пътя, защото аз съм минал. Цял ден съм ял един протеинов бар и едни луканкови пръчки с него си разделихме и останалата част на деня просто съм татуирали и не съм ял абсолютно нищо, защото пътя просто възможно да може да е много работа, за да е много време. Да, мисля, че има хепи някъде наоколо. Мисля, че има хепи по магистралата посока София, да. И не съм сигурен дали е от София посока Пловдив, Бургас, ще видим. Все ще има нещо. Да, сигурен бях, че има хепи на магистрата. Имам чувство, че хепи върте получават най-малата пасивна реклама от мен, защото почти всеки ден се храня в хепи, защото бодваме хепи в хепи. Сега ще хапнем добре, защото аз искам да ходя да тренирам, но не ми се губи време да ям в София. И по-добре сега да ядем с Янис, да качиме влога, който вероятно вчера сте гледали. И после като се прибера в София, директно ходя на тренировка. Ще бъде много добре. Гледай за какво става дума, ватко. Свински ребра Азия, защото с някакъв азиатски сос, барбекю, леко сладниково, има кашу, брат, това ми е любимото. Малко мазники, добре, пържил съм си и плъшки с текста за лицо си, уникално, после тренировка. Реално, днес имам да тренирам корем само, обаче може би ми се тренират гърди. Аз не мога да спя на лежанката заради гърба. Корем ще бъде. В един от Instagram постовете ми при известно време, не знам дали Яни ще го намери и ще го постам тук, но казах, че и ви споделих, че 2022 години имам 30-22 YouTube съдържания за годината. Тази година целиме 365. За 365. No days off. Правим ли го? Ай, вратейка да ми споделя и чива да пъкът. Така. Днес той беше в Пловдив, докато аз стоирам и към брат, стигни 500 лева, защото трябваше ми донесе пари, защото аз нямах банкомат. Ако викам, ви стигни 500 лева, той вика, окей, бро, заредил съм колата за 50 лева. Това беше 50 лева, съм дал за един Bluetooth трансмитър да слушаме музика, защото колата не е наша. И нали, сега се разделяме, брате. Аз викам, той си вика, да ми дадеш за парите за това, не си ли взел тия 500 лева? Ми не, добре, нали. И отдавам 50 лева за да говори от 45 лева за трансмитър. И вика, 23 лева си труди траката, вика. И аз го прави да отида до Orange, брато, да купи една тетрадка и една химикалка, бате. И аз викам само да не са от ефтините, имплементирайки да не са от нея жълтите вате деца на оная марка над 7 гайз химикалки за лев, ще взема някой приема за 3 лева. И врате да ги химикалките 43 лева и към какво? Как се купиш химикалка за 43 лева, бе, бате? И той викам, аз си пратих снимка. И аз гледам снимката и видя, че ми праща дали са бил жълта химикалка, жълт свят, брат. Аз мисля, че съм светло, синьо, зелено, жълто, червено. Си мисля, че това е към синята.
Много тъпо, смисъл. Не, спокой, брат, аз ще я покрия, ако и с тия работи, бе, 43 лева за химикалка, бе, бате, каква да фак. Та химикалка, бате, с тея ще подписвам зало договори, ще използвам, брат, да се разписвам на допитата на жени, брат. Е, това е, та химикалка, ако не ми изкара 1 милион лева, брат, ще се ра. Развидиш и дръж този телефон, ще кажа, 43 лева за химикалка, ти нормално си, брат. 50 лева. Следващия път да правиш правилни снимки на модел. Химикалка, боже моли ги. Как ти ти разнитрия за химикалка, брат? Мата, не мога повярвам. Колко преди ми даваш, брат? Е, де я знам, точно са. И повече са, брат. 100 лева за гориво и такова. И трансмитър. Да. И тук са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 70 лева. Еми да. 43 химикалка и 23 тетрадка. Пай тата тяха с 23 лева, бе, бе! Чай сега също, бе, тата тетрадка за 23 лева, брат. За 23 лева мога тя в Касми чад на проститутка, бе, бате. Моля ти се, тия. Просто вземи тия пари и си тръгвам, брат. Ай, бе, бе, спок, аз стане за мят. Нека, бе. Не, бе, спок, знам, че са скъпи тия за дъпените корици, не се притесняй. Ама химикалката е стил хера. Аре, бате. Паралии сме явно, бате. Бате, тая химикалка трябва да прави от водата вино, бате. От синия химикал, от злато трябва да прави тази химикалка, бате. Аре, брат, лек. И на мене, братле. Ай. То е било, братле, видео. Там няма интернет да ми заредят сторитата на хората, където се татуирахме, брат. То е 43 лева за химикалка. Брат, тая химикалка, какво е специалното на тая химикалка? И в кутия ли идва поне? Не. Не! Доплащаш ли си пътията? Ей така са ти дали, че ти разстрели да химикалка. Да. Бата, аз съм оповярвам. Аз съм оповярвам, бра. Става, май се по-зле си с това. Знаеш какво? Аре, просто тръгваме, братле. Имам нужда да си хода, брат. Сега разхождах пари, соп, има светлина, извинявайте, ти бръста в очите пари. А, така е по-добре. Нека видим, че само да се облечем якенството на паричето, да измиеме, да изкъпеме и да ви покажем, химикалката. Оп, паранка. Оп. Това е тефтер, който го взех специално за едни нови бизнес планове. Ох, добре, и химикалката. Тази химикалка, ако запесне веднъж, ще изхвърля през терасата. Е, няма да изхвърля. Знаеш какво? Не, изобщо няма да изхвърля през терасата. Просто е what the fuck. Да, тъй като часът е 23.33. Аз не ми се спи. Нямам бепантен, нямам абсолютно нищо и нямам никакви въглехидрати за ядене. Но съм в тъпо настроение, трябва да си го оправя. Много рязко трябва да си оправя настроението. Много рязко трябва. Абе, damn. Да, много рязко трябва да си оправя настроението. Знам, че след татуировка не трябва да се поти и да се тренира, обаче аз отивам да правя корем. Аз съм се татуирал на гърба, не би трябва да има никакви проблеми. Не ми е първият татус на света и не мисля, че правя някакви глупости. Имаме Proof Nutrition протеин. Правя си един протеин, пия един протеин преди тренировка. Да, чухте ме ясно преди тренировка, защото не съм ял хубаво. Ял съм някакви луканки пак, тук аз се прибрах. Освен това, като ял в Happy, имах луканки пръсти тук. Пия протеин, една лъжица мед, правя си pre-workout и отивам да пръскам корема. До отказ, в смисъл, че толкова много ще тренирам корема, че докато не получавам крампи, братле, да не започна да получа крампи на корема, няма да се тръгна, виж. Защото само тогава и само тогава знам, че като се прибера, ще заспя и няма да се събуда повече. До утре. Надявам се. Най-хубия протеин в България. И не само. Научно доказан. Протеин, Proof Nutrition, може да спитате 10% с промокод DINVEST. Знаете ли, много мъже и като цяло хора крият това, че са емоционални, защото смятат, че ги прави слаби. И знаете ли какво? Много от пътите има причина. В момента ревах като някакво тъпо копеле, брат. Не е заради някой. История. Буквално една история. Малко ме трогна. И ме натъжи. Искам ви кажа, ей, това бях казал и току-що. Що си пишеш с един приятел? Той ми разказа една история, много тъжна, много, много кофти история. Когато ме натъжи супер много, ме накара да се разръв като малко идиотче. В същото време ми напомня едно нещо, което не трябва да го забравяме никога. Ние не сме машини. По-добре да си изживяваме емоциите, защото трябва да си напомняме, че сме хора. Независимо колко сме забързани, концентрирани, дисциплинирани, в крайна сметка ние не сме машини. И е много по-отговорно и впечатляващо да си
емоционално интелигентен и да можеш да контролираш емоциите си, отколкото да си потъпваш емоциите и те да избиват и да си емоционално неконтролируем. Запомнете го от мен. Аз съм бил емоционално неконтролируем и е много по-лошо, защото удря без да знаеш кога и ти изкарва извън релси. Не говоря за ярост. Емоция. Когато изживяваш емоциите си и ги контролираш, много по-добре. 12.50 точно дойдох в инстраша, съм доста по-натък, обаче имаше огромна опашка на тъпата аптека въртле. Това беше, не мога да говоря, че има опашка 12.30 на единствено денонощна аптека, де. Но това беше, това беше мега трудно замазане сам. Много трудно замазане. Много добре. Но да, много трудно замазане. Да, знам, че не е хубаво да се ходи на фитнес след татуировка, обаче си познавам кожата, аз няма проблем. Ходил съм много пъти, нищо ми няма татуировките, всичко е топ. Аз си познавам кожата. Значи, легенди, искам да ви кажа, че днес трябваше да имам ден за корем. И колкото тъпо да звучи, да, имам ден за корем, защото иначе трябва да имам рез дей. И съм преценил, че рез дея ми между ръце и гърди, защото имам гърди, после имам гръб, после имам рез дей, после имам ръце, след това имам корем. Говоря, бе, имам гърди, рамо, гръб и задно рамо, и след това имам крака, след това имам рез дей. И след това имам ръце, корем, рез дей и пак имам гърди. И след ръце, реално корема ми е след едно-два рез дей, обаче да, и днес трябваше да имам корем и кардио, обаче заради гърба, нали, не мога да имам кардио. Но да, сега часът е 1:10 минути и единственото упражнение, което правя за корем, е това. Единственото упражнение, защото това е единственото упражнение, което имам, че мога да правиш мъсъл. Да имаш някакъв прогрес, брат. Опа. Малко са ми килограмите, брат. А така. И гледам да правя това упражнение, колкото серии мога, колкото повторения мога. Това му да го показвам. Нямам идея колко повторения беше това. Но почивам 3 минути и после пак го правя. И пак. Докато горе-долу почвам да получавам крампи на корема. И това е... Значи много ме яче не съм започнал това упражнение да го правя по-малко, като по-малко, защото това е единственото упражнение, което реално имам чувство, че ти билдва кора. Корема. Наистина, когато започвам това го правя, корема ми излежда по-добре. Всичкият друг булшит, който е без килограми, имам чувство, че не е също. Може и да греша, не съм просто, това е моето лично мнение. Трябва да съм напълно честен, освен това упражнение, което видях, там направих още няколко, обаче просто не ми се снимаше, слушах си музика и се чувствах много добре. Часът е 1:48 и направо имам чувство, че корема ми сам ще се сгъна на две, толкова много съм го тренирал. Но се много срам, че дойдох, защото се изморих. И винаги, както знаете, iced out, независимо дали сме на почивка, тренировка, сауна, море, океан, не променят света си, много срам, че ми се спи. Затова, легенди, мисля ви кажа една лека нощ. Днесния ден беше много динамичен и много луд. Надявам се да се видим отново утре, независимо дали е на влог или на стрим. Аз съм надявам, вие сте наши на легенда и утре, всъщност. Вие гледате този влог един ден, след като вече издадам нов епизод на подкастът Бъди легенда за Дин Фрезер. Не забравяйте да гледате новият епизод в YouTube канала на подкаст, който ще намерите долу в описанието. Аз съм Диан, абонирайте се канала, харесайте клипа и се видим отново.